да правих едно клипче 8 минути и нещо стана. Измъквам се от Люксембург към Белгия, тук през едни села. И то, ако си бях слязал през града Люксембург, щеха да са 20 км повече, ама щях да съм похарчил много по-малко нафта и вече да съм в Белгия на магистралата. Ама аз поне съм циганин и правя някакви сметки такива. В смисъл, аз не знаех да на картата се виждаше хубав път, я прав. Ама те са такива бейли жестоки, че... Вземете следващият ляв завой. Нафтата ми отиде като тако. Така, Мартелангия. Леле, имаме до Мартелангия още 14 км. Пожаренкарите. Тук явно обаче няма във всяко село пожарна. Сигурно на няколко села има една пожарна. Във Франция почти във всяко село... А, не, глупости. И аз почвам да си говоря тъпоти. И във Франция няма във всяко село пожарна, но... Така караш 2-3 села, виждаш пожарна. Винаги на главната улица. Така, значи поне още 20 км няма да излезем от Люксембург. Нали знаете, че в Люксембург имаш право с камион само по магистралата да се движиш? По такива пътища нямаш право с камиона да се движиш. Дано не ни среща полиция, защото на всичкото отгоре нямам и винетка даже за пребиваване в Бенелюкс. Ай, бандата.